Добър ден, вие сте с спортните новини на Българската национална телевизия. Започваме с футболни трансфери. Ивелин Попов може да премине в италианския Чезена. Самият Попов, който има договор с турския Газиантеп, е признал, че има желание да играе на Апенините. Славия привлече Живко Желев. Бившият национал идва като свободен агент и подписа с белите 2-годишен договор. Голмайсторът на германския национален отбор и Байерн Мюнхен Мирослав Клозе ще играе от новия сезон в Лацио. Нападателят, който днес навършва 33 години, парафира за 2 години и ще получава по 2 милиона евро на сезон. Разследването за корупция в ФИФА продължава. Днес етичната комисия ще разпитва президента на футболната федерация на Пуерто Рико Ерик Лабрадор и генералния секретар Франк Готие. Подозрението е, че членовете на изпълкома Джак Уорнер и Мохамед Бин Хамам са предлагали подкуп на Пуерто Рико в замяна на подкрепа за Бин Хамам на изборите за шеф на ФИФА. Британският министър-председател Дейвид Камерън заяви, че при избирането на Сърб